Заповядайте, господин Иванов. Благодаря ви, господин Търчев. А тази презентация може би някакво ще я качите ли на сайта? Много е далече. Моето мнение е, че все още, тъй като наредбата не е в окончателен вид и доста от все още има въпроси, които се обсъждат, ще се обсъждат в работните групи и в комитета за наблюдение, мисля, че няма да бъде качена все още. Нека да бъде приета наредбата окончателно, тогава мисля, че ще има качени всички материали. На всички от мен. Разбрах, че все още има някои неща, ще изясняват тази подмярка 6.3. Точно това ще бъде една от задачите на Националната служба съвет и земеделие, да помагаме на фермерите, когато бъде готова наредбата или бъде публикувана и за обществено обсъждане, да изясняваме тези въпроси. По отношение на консултантските услуги, специално за тази подмярка 6.3, вероятно вече всички вие знаете, че Националната служба съвет и земеделие е определена до 2017 година като единствен бенефициент, който да предоставя тези услуги безплатно на земеделските стопани. Сега ще ви предоставя информация, не само не приемайки, че ние изготвяме единствено и само бизнес план. Всъщност на малките стопанства, ние ще предоставяме 6 комплекта съветнически услуги, които могат, така 6 пакета също могат да бъдат наречени. Всеки фермер ще се избира кои от тях иска, естествено, вътре се включва и изготвянето на проекта по различни мерки. Първият пакет, който ние ще предоставяме консултантска услуга, е свързано с съвети и оценка на стопанството, доколко отговаря на чували си за тези законови изисквания за управление или стандарти в развитието състояние. Общо след става въпрос за изискванията, които са за да получават директни плащания. Все още част от вас знаят, че вече Държавното земеделие може да ви налага санкции, ако не спазват тези изисквания. Да кажем, дори кога трябва да се регистрират животните, какви са и по обращение да ползват, всички тези неща вие ще получават съвета и по желаете. Вторият пакет, той е по-скоро насочен вече към част от вас, които знаете, че има изисквания по директни плащания също за диверсификация, за така наречените екологично насочени площи, определен част от площа ви да бъде с дадени култури. Сега не мога да ви представя подробности. Точно за това всеки един малък стопан, който желае, ще получи тези съвети. Тук ще получите информация специално за изискването по отношение на напояването. Кога, какви условия може да напоявате, как да ползвате вода за тези дейности. Третия пакет, който също ще предоставя службата, е за безопасни условия на труд. Ще информираме всички малки стопанства, ще консултираме какви са изискванията към тях, за да спазват тези условия и да няма някаква проверка, да кажем, от главна дирекция за безопасност на охрана на труда, ще се казваш или от други контролиращи органи, които да ви наложат санкции. Другия пакет е свързан с интегрираното управление на вредителите. Става въпрос кога, какви условия може да ползвате препарати за растителна защита, как да ги се храняват. И петия пакет, който в принцип ви интересува всички най-много, е свързан с безплатно изготвяне на заявления бизнес планове по естествено подмярка 6.3, както и по инвестиционната мярка за малките стопанства, която също се очаква да стартира 4.1.2, по която те ще могат да закупуват техника, да създават трайни насаждения, да реконструират
стопанствата си, всичко, каквото друго желаете. И също, когато ви отворим приема и по мярките за преработка, ще може да ви даваме и да ви изготвим проекта по тази мярка 4.2.2. Очаква се, нали, може би през следващата година да стартира мярката за непроизводствени инвестиции, по която също ще предоставяме съвети. И друга също така интересна мярка, която може би следващата година, което ще по преценка Министерството, кога ще стартира, за диверсификация към неземеделски дейности. Тук също службата малко ще ви изготвят безплатно проекти. Да кажа, ако желаят да направят малко селски туризъм или както се живеят на селото, искат да си открият, да кажем, някакъв магазин или някаква ремонтна работилница, това малко стопанство, и ще помогнем с изготвянето на проекта за тази неземеделска дейност. И шестия пакет, той е доста обстоен. По него на малките стопанства ще помагаме за кандидатстване по мярката за биологично земеделие, по мярката за агроекология и климат. Отделно ще ги съветваме по всички останали мерки от програмата, за какво е подходящо да кандидатстват. И ще им помагаме с самия процес на кандидатстване. Също така, тук е свързан и въпроса с управление на риска. Става въпрос, че ще ви даваме съвети, така че, ако да кажем дадена култура в момента не е станала, най-малка степен вие да сте зависими само от природните условия. Както знаете, най-простият пример, по който аз се сещам, е, че е добре едно стопанство да наглежда само един вид култура, да има различни култури, защото ако при едната условия да не са подходящи, да ползват други. Или, примерно, да ползва различни сортове, които едни, знаете, че може да са по-устойчиви на студ или на по-устойчиви, не изискват толкова много вода, но обикновено техни добре по-нисък, така че ще даваме различни съвети в това отношение. Както и всички програми, каквито дейности има, по които има кандидатствате, точно в случаите, когато вече са настъпили природните бедствия, ако има такива случаи. Също по тази мярка, когато фермер желае, ще даваме и съвети как за така наречените къси вериги на доставки. Част от вас може да се чули, миналата седмица имаше точно една така специално събитие, насочено към късите вериги на доставки. И общо взето идеята е да ви даме, ще има и така мярка по програмата за строене, по която ще се подпомага участието на фермерите в къси вериги на доставки. Това означава, че общо взето между фермера и крайния потребител да има най-много още едно лице, а това означава по-високи доходи за всички вас. Също условията за пазар. И отделно, естествено, ще ви даваме тук съвети по отношение на изискването към опазването на здравето на животните, както и съвети за технологични, за отглежданите култури, подходящи сортове. По всеки един от тези пакети, където е подходящо, ще може да вземем почвена проба и да направим анализ на земята. Като всичко това искам да кажа, че е напълно безплатно за малките земеделски стопанства. Включително вземането на почвената проба и даването на препоръки. Всичко ще бъде заплащано чрез тази операция, или вече както е предложена от Европейската комисия, да се нарича под мярка 2.1.2. По отношение на пакетите, т.е. фермера може да се избере, дойде при нас единствено само да каже: тук се, нали, опасявам се, че може би не спазвам всички условия, за да получавам директни плащания, искам да получа само този пакет, може само за него да дойде. Може да дойде само за пакета за изменение на климата, където бяха водите, диверсификацията, екологично насочените площи. Ако искате да гръмто управление на кредитирайки или за безопасни условия на труд. Ако желае да получи пакет за изготвяне на проекти, поне единия от тях, то трябва да го предоставим заедно с още един пакет.